Църковният празник на светите мъченици Вяра, Надежда и Любов и тяхната майка София става празник на София преди 25 години с решение на Общинския съвет. От тогава всяка година датата се отбелязва с церемония по издигането на знамето на града заедно с българския трибагреник. Честит празник на вярата, надеждата и любовта. Нека те бъдат щита, който ни пази от злото на деня и неправдите, които нараняват сърцата ни. Опазим ли вярата, надеждата и любовта, ще опазим себе си като добри хора, семействата си като домове на обич и разбирателство и града си като град на възможности и радост. В София са съсредоточени всички органи на държавната власт, сградите на Народното събрание, президентството и Министерския съвет. Все повече обаче столицата, която крие много история, се утвърждава и като туристическа дестинация. София представлява феномен. Под нашите крака, буквално на няколко метра, се намират много интересни и вълнуващи структури, които са ни завещани от нашите прадеди. Стъпваме, буквално стъпваме по рамената на гиганти. Тук, например, в непосредствена близост до нас е открита много интересна мозайка с водовъртеж и малък римски надпис Феликс. Това е човек от близкото обкръжение на императора на Римската империя. Именно историческото наследство на София е в центъра на всички събития от програмата за празника. Традиционно по повод Деня на София музеите в града са с безплатен вход, а финалът на тържествата слага тържествена заря.